Като продуктов дизайнер винаги съм вярвал, че най-добрите продукти не търсят вниманието ни, а те незабележимо помагат да живеем и да работим по-добре. Но всеки наистина добър продукт има естествено своята история. И Liberty столът е един от тях. Здравейте, казвам се Лъчезар Цветанов. Аз съм продуктов дизайнер и основател на Студио Ново. Вече повече от 20 години проектирам продукти и работни пространства, които помагат на хората да се чувстват по-добре и да постигат по-добри резултати. По време на работата ми в Humanscale в Ню Йорк имах привилегията да работя редом с легендарният индустриален дизайнер Нилс Дифриент, създателят на този стол, Liberty. И той е един от хората, които промениха начина, по който света мисли за седенето изобщо. Работата ми с Нилс промени моят начин на мислене. Той ме научи, че добрият дизайн кара човека да не се адаптира, а добрият дизайн се адаптира към човека. Затова днес няма да ви разкажа как се настройва този стол, а бих искал да ви разкажа защо е проектиран именно по този начин. Защото когато разберете логиката зад неговия дизайн, всичко останало се случва естествено. Нека започнем с един лесен въпрос. Кой е най-големият проблем на работата в офиса? Повечето хора биха казали, че това е седенето. Нилс не беше съгласен. Според него проблемът не беше седенето. Проблемът беше и е, че спираме да се движим. В продължение на години той наблюдава как хората действително използват своите работни столове. Не как би трябвало да ги използват, а какво фактически се случва в реалният живот. И това, което открива, е нещо изключително интересно. Повечето хора никога не настройват столовете си, особено след първия ден. Те използват настройките, които заварят. И това е напълно естествено. Никой от нас не отива на работа, за да настройва стола си, а отиваме на работа, за да мислим, за да общуваме, за да създаваме и да решаваме по-големи проблеми. Столът трябва да помага тази работа да се случва естествено и да не изисква допълнително внимание. Вместо да запита как да направя стола още повече настройки, Нил си задава другия въпрос. Как да направя стол, който почти не се нуждае от настройки? И именно този въпрос поставя началото на столът Liberty. Liberty няма настройка за силата на облягане. При повечето ергономични столове първо трябва да настроите механизма според теглото си. Нилс задава един прост въпрос. Защо всеки човек трябва да бъде специалист по механиката на един стол? Вместо това, Liberty върши тази работа вместо вас. Докато се облягате назад, механизмът автоматично отчита вашето тегло и намира правилното съпротивление без никакви настройки. Без предположения, без компромис. И добрият дизайн премахва решенията, които не са необходими. Вероятно, вече са забелязали още нещо. Liberty няма механично заключване на облегалката. Това не е пропуск. Това е съзнателно дизайн решение. Защото веднъж, ако заключим стола си в една позиция, най-често оставаме в нея с часове.
А това е точно обратното на начина, по който човешкото тяло функционира най-добре. Естествено, тук Liberty създава усещането за стабилност във всяка една позиция, в която решите да застанете. Много хора наричат това виртуално заключване. Чувствате се стабилно, но никога не сте заключени в една позиция. Един стол, стотици различни позиции, които може да вземете през деня. Именно това е идеята. При много ергономични столове ще видите голяма възглавница, или така наречената регулируема ломбална опора. Ниелс обаче вярваше в различен подход. Защото ако поддържаме само ломбалната опора по този начин, се концентрира в много малка повърхност, а вместо да се подкрепи целият гръб. И затова Liberty използва така нареченият Form Sense Mesh. Това позволява цялата облегалка да има по-голяма контактна повърхност с вашият гръб и съответно да обхване контурите му. И това е по-естественият начин за равномерна опора, не само на ломбалната част, но и целият гръб. Също така, докато се движите, ломбалната опора и облегалката ви следват във всяко едно движение. Столът се адаптира към тялото, не обратното. Вероятно вече сте забелязали една закономерност. Liberty не е лишен от функции. Той избягва излишни решения. И тук има само 3 настройки, които си заслужава да направите, за да подобрите преживяването си през деня. Първата, разбира се, е височината на седалката. Стъпете стабилно на пода. Коленете трябва да бъдат приблизително на нивото или малко по-ниско от таза. След това регулирайте дълбочината на седалката. Оставете разстояние около 3 пръста между предния ръб на седалката и задната част на коляното, докато гърбът ви е плътно опрян в ломбалната опора. И накрая настройката на подлакътниците. Раменете трябва да останат отпуснати, лактите почиват естествено до тялото ви. И това е всичко. А всичко останало Liberty прави самостоятелно. В продуктовия дизайн често казваме, че простотата е много по-трудна за постигане, отколкото сложността. И моето лично мнение е, че Liberty е отличен пример за това. И накрая бих искал да ви оставя с една мисъл. Нито един стол не може да ви направи по-здрави, но един добре проектиран стол може постоянно да ви насърчава да вземете по-здравословно решение. Облягайте се, когато четете. Изправяйте се по време на телефонни разговори. Разходете се до колега, вместо да изпратите още едно съобщение. И сменяйте позата си колкото се може по-често. Движете се винаги, когато работата ви го позволява. В Студио Ново често казваме, продуктите оформят средата. Средата оформят поведението. А поведението определя резултатите. Liberty е чудесен пример за тази идея. Неговата задача не е толкова да ви поддържа гърба ви, а неговата задача е незабелязано да насърчава по-здравословно поведение всеки ден. Надявам се, че след днешният разговор ще погледнете на Liberty по различен начин. Не просто като на офис стол, а като резултат от един дизайнер, който е задал по-добри въпроси за това как хората работят. Ако има нещо, с което аз съм научил от Ниелс, то е следното. Добрият дизайн не търси
вниманието ни. Той незабелязано помага да вършим работа си по най-добрият възможен начин. Благодаря ви, че отделихте време да изгледате това видео. Пожелавам ви здраве, удовлетворение от работата и много успехи в новото работно пространство. Честито за новото ви място, където надявам се чувствате отлично и ще допринасяте за по-големите цели на организацията.